експозиционни къщи с работилници за деца, парково пространство с пикник зона и детска площадка, амфитеатър за концерти на открито се изграждат в непосредствена близост до колоритното рибарско селище и устието на река Отманлийска. Новият етнокомплекс ще е от голямо значение за най-голямата в страната рибарска общност, която ще съсредоточи там цялата си културна дейност. Регистрирахме читалище, което ще бъде насочено с морска тематика, ще има библиотека, всичко това естествено иска своето разположение. Другия момент е, че може би хората от някоя част от хората в рибарското селище ще намерят или повишаване на доходите, или работа в този комплекс. И другото е, че на едно място се съчетават две много важни неща за нас. Запазване на занаята и традициите, което в селището все още е живо, естествено, като диво цвете, докато етнографския комплекс канализира всички тези неща и съответно доста хора ще могат да се запознаят и да спасим този древен занаят от отмиране пред барството. Помислено е и за подобряване на транспорта по море в този район. За целта е изградена нова лодкостоянка с пристан, до който ще се стига с корабче. Съоръжението ще обслужва и дейностите по непромишлен риболов.